Днес гласувах за град свободен и демократичен, за град свободен от корпоративни зависимости. Успех! Благодаря. За град, в който всеки има свободата да бъде такъв, какъвто е и да не се притеснява от това. Гласувах за град без омраза, в който не сме загубили човешкия си облик и в който можем да се гледаме очи в очи. Такава беше и цялата ми кампания. А сега смятам, че е време кандидатите да млъкнат, за да могат да говорят избирателите. Ние имахме възможност да даваме интервюта, ние имахме възможност да дебатираме, когато искаме и когато не ни е страх от опонента. Надявам се до вечера да се видим и да мога да отговоря на всичките ви въпроси в 21 часа, когато ще дам брифинг на Леге 8. Благодаря ви.